един от основните участници на изложението Бата Агро в Стара Загора, фирма Фермер 2000, както винаги се представи с впечатляващи модели на световния бранд Massey Ferguson. Централно място на щанда на компанията заемаше царствения модел 8690, носител на отличието трактор на годината, а до него беше представен още един призьор – Massey Ferguson 7622, удостоен с престижна награда за дизайн. И нямаше как министър Мирослав Найденов при своята обиколка на изложението да не бъде заинтригуван от най-накръждаваната марка в световен мащаб. Един от официалните гости на Бата Агро 2012 беше Фредерик Моро, бизнес менеджер в Massey Ferguson. Той изрази удовлетворението си, че българските фермери все повече търсят тези нови модели. Ние подновихме нашата гама трактори, сега лансираме 76-та серия. Това е резултат от много усилена работа от страна на нашите инженери. Последните иновации следват европейското законодателство и затова двигателите на машините са SISU Power Tier 3B и в тях е внедрена технологията селективна каталитична редукция от второ поколение. Ние се радваме, че брандът се представя много силно навсякъде в Европа. Много е впечатляващо, че всички тези фермери идват да видят нашите продукти, което е много позитивно за земеделието в България. С Фермер 2000 имаме отлично сътрудничество в продължение на 20 години. Пазарът расте, а във вашата страна има големи стопанства, професионални фермери. Нашата цел е да им доставяме правилните машини, от които те се нуждаят, за да разширяват бизнеса си. Според Шай Лев, който е член на борда на директорите на Фермер 2000, най-важното за успеха на компанията е това, че най-добре разбира нуждите на клиентите. Затова и оказва помощ при финансирането им, когато искат да направят инвестиция в агротехника. Едно от нашите най-големи предимства е, че имаме международен менеджерски екип, който знае какво се случва в земеделието по света и е готов да посреща предизвикателствата на настоящето. Въпреки, че пазарът в България е малък, тук има фантастични традиции в земеделието, хората знаят как да произвеждат от земята. Ние сме тук да ги подкрепиме и да им предоставяме най-добрите машини. Другият водещ бранд за старозагорската фирма е Милър. Министър Найденов с удоволствие прие поканата на изпълнителния директор на Фермер 2000 Димана Страхинова да се запознае и с внушителната самоходна пръскачка. Специално за зрителите на AgroBG, Рой Басет, който е директор по експорта в американската компания Милър, разказа, че машината е с работен захват от 36 метра, а управлението й е много гладко. Рамената са пред очите на оператора, а той може да следи как върви пръскането, без да се обръща назад или настрани. Според Рой Басет, най-голямото предимство на машината е нейният клиеранс от 1,8 метра, позволяващ и по-късно влизане в полетата с земеделските култури, без нанасене на повреди по растенията.